Детето има право на лични отношения с майка, детето има право на биологични баща. Детето има право на щастливо детство и с двамата си родители. Детето няма какво да бъде другия само за угода на майките и на децата. Господин Петков. Детската стая. Тук нали мога в детската стая, казвам, нали мога да снимам. Да. То всъщност това е не е детската, но... Да, става дума, до нея беше детската, нали така? Да. Ох, как се... Сладко куче, не ми пречи кучето. Аз вече в хола там снимах, няма проблеми. Да. Когато ги монтира администраторката, тя ще махне каквото не е излязло добре. Ей сега, миличка, ще свържа. Знам, че е леко досадно. Не. Обаче тук да снимаме хубавата къща да се вижда. И да се надяваме, че ще има резултати. Ами защо си помниш ли, имаше ни? Ама тя, нали, каза, че не може бързо да... Да. Го оправи и изчезнах. Да. В смисъл... То беше едно изключение, един късмет, така да се каже. Само да я снимам. Затворена ли? Да. Ако не, аз ще затворя апартаментите. Снимам стълбите само. Защото ми харесват. Тук съм приятел.